Здравейте, здравейте, скъпи приятели! Вие сте отново с мен, Юри, и нашата информационна рубрика Време напред. И така, скъпи приятели, на днескашния ден се случват някои изключително интересни неща, които смятам да обсъдим с вашата карта. Продължава епопеята на Курска, която все така не дава яснота. Колкото повече време минава, толкова повече мъглива става информацията. Весело дори започнаха да дават някакви информации, които сами с себе си почват да противоречат. Доста голяма част от българите, които се занимават с следене на този конфликт, наистина не могат да добият информация, именно защото искат да има ясни правила на това, което се случва. Но за да не съм голословен, аз ще влеза директно в картата на бойните действия и ще докажа за пореден път защо именно Време напред е един от най-релевантните източници за информация от бойните действия. И така, скъпи приятели, ние сме в пробива, който картата показва в момента, пробива на Торецк и начина, по който руските части захващат южната част на град Торецк и северната част на град Торецк. И ако в северо-источната част на Торецк, така наречената цитадела, беше предсказуемо, че е най-близкият начин, то феноменалното в случая, т.е. феноменалното, то интересното в случая, че юго-источната част, операцията протече едно към едно по стъпките, които бях предрекал аз в този канал. За всички тези, които им е интересно, можете да намерите преди около месец материала, да намерите, когато още руските войници в началото на този месец, когато още руските войници бяха ето на тези подстъпи, дайте ще сложим по-големията фулмастер, още на тези подстъпи, и аз тогава казах, че атаката в турецко направление ще премине именно през болницата, ще овладеят и ще пресекат да захванат този квартал. Това се и случи. Никъде другаде, освен през болницата, не преминаха руските части. Минаха едно в едно, повториха този маршрут, който бяха предчертал тогава. Което за пореден път ме радва, че успявам буквално да позная стъпките на войниците, които ще преминат, и ми харесва, че все повече и повече започвам да разпознавам руското командване как мисли, а те мислят по най-възможно класическият начин. Ето защо и аз добивам увереност все повече, че всичко, което са начертали, ще се случи. Някакво да кажем, битката за Торецк вече е в началото си. Един от най-важните райони в Торецк е на път да препадне под, да падне под руски контрол и руснаците да стабилизират изключително важният плац. Плац, който ще им гарантира поне овладяването на половината населен град. Говорихме много, говорихме надълго, че този плац на руснаците ще им гарантира спокойствие за работа в северна посока, спокойствие за която северна посока, излизайки към дачната зона, ще помогне на подразделението, които идват от дружба, ще разградат буквално украинската отбрана и ще помогне на руснаците като нищо да разцепят града в ето този му диапазон, така да се каже, периметър, хайде, руснаците бързо да овладеят този периметр. Което означава и рухване на града на един по-късен етап. Другото, което е много интересно, виждате, така както и казахме, взеха височините, които са и тези височини, започнаха веднага да дават плод на това, че руснаците държат високите точки и контролират огнево, контролират цялата част от града. И ако единия теракорн ще позволи, момент само да влезем в малко по такава част, и ако единия теракорн ще позволи на руснаците да отцепят тази част от града, да кажем, условно го чертаем, то другия теракорн ще позволи на руските части да отцепят тази част на града. Така че нищо чудно, съвсем скоро да се събудим с ето тази карта в бойните действия, което вече ще и показва почти половината град, че е взет под контрол на руските части.
интересен септември и началото на септември ще бъдат изключително интересни на турецко направление. Отиваме, сега ще започнем от юг, тъй като има страшно много бързи малки апдейти. Буквално преди да влеза в ефир, се рапортува за нов успех на руснаците. И ако сте гледали предаването от преди няколко дни, бях предзрекал, че тази линия ще започне да се срива. И това днес, което се казва, е, че руснаците са уплътнили и тази зона. И вече това цялото нещо е преминало под контрол на руските формирования. И по този начин ще се уплътни, именно ще се увеличи натиска върху тези укреп района в продължение на деня. Тук е ясно, на пътя, тук е ясно, гони се атака, преса на Константиновка и обграждане от полуклищи. Може би идва времето на котелите, пълните котели и голямият разгром на украинските формирования, тъй като при липса на достатъчно армия да си уплътняват фланговете, руснаците ще могат да си правят буквално каквото искат с украинската армия. Другата хубава новина е, казахме, леко затишие, тъй като Красногоровка, нашите репортери казваха, че в момента доизграждат депата и виждате, най-вероятно този процес е приключил и се стартира уплътняване на фронтовата линия. От отдавна, аз лично от доста дълго време очаквам руснаците да свършат своята работа и да вземат ето този район и буквално това нещо да премине под контрол на руските части. Ясно е, тук ще си вървят атаката и по пътя, и в този терен ще си тръгне атаката с една единствена цел, просто да се вземат удобните позиции за руските части. По принцип, като цяло, терена тук не е сложен, просто е такъв трудоемък, но мисля, че след като пренастроиха машините, ще дойдат и ще вземат ето този укреп район, който украинците са създали в тази част на фронта. Взимайки този укреп район, руснаците ще няма да имат никакъв проблем да укрупнат цялата тази линия около водоизточниците и да направят в това населено място Григориевка истинска удобен плац за последващата си атака. Атаки, които ще бъдем свидетели през септември, цялата тази площ ще започне да се топи, тъй като натиска на руснаците ще се усили, аз съм абсолютно убеден. И така, птиче, уплътнява сезоната, виждате малките части, които са, започват все повече и повече да преминават под руски контрол. И докато в момента течат все още бойни действия по овладяване на тази, на този теракорн, другото нещо, което се случва е, че руски формирования вече се засичат спокойно, се виждат как превземат и зачистват ново Хродивка. Днеска кадрите, които са ги има в моя телеграм канал, е как руснаците водят зачистващи действия по ето тези сгради. Така че това, което можем да кажем, е, че един от важните укреп райони, руските части в момента се мъчат да създадат своят плацдарм, а именно овладяването на ето тази част от жилищните сгради. Знаете, говорили сме го с много добър контрол над лесополосите, с много добър над контрол над тази част от сградите. За руснаците, виждате, започва едно обхващане на града по абсолютно същия начин, по който и Турецка в Клещи ще се опитат руските части да обхванат целият град. Ясно е тук какво се гони. Тук се гони овладяването на тази част от фронта, която да помогне на руснаците да атакуват самият град и да помагат на тези, които основната цел ще бъде да се придвижат възможно най-бързо по това каре и да достигнат до ето тази част от фронта. Защо? Защото следващата цел ще е високата точка на Терекорна тук и по този начин да ликвидират опасността от контратака на украинските формирования. Така че ще наблюдаваме и тази шахматна дъска по разграждането на защитата на ВСУ в Ходорковка. Там нещо си този населен пункт. Дори не смятам и да ги уча повече да ги казвам правилно населените места. Не заради неуважение, а просто защото толкова бързо руснаците взимат нови населени места, че вече ги забравяме и няма смисъл и да ги научаваме. В общи линии това е, което можем да кажем от сега, от
точно от този градски бой. Иначе, буквално преди минути, също преди да влеза в обновлението, се казва, че руснаците са освободили и са взели контрол над Красни Яр, заедно с Крути Яр, като по-интересното е нещо друго, че Красни Яр, Крути Яр и на Крути Яр са взели ето тази част от фронта, което означава, че в момента най-вероятно може би ще има натиска върху тези позиции и ще се тръгне да се организира атака над тази шахта. Специфичното е, виждате шахта номер 1,3, от 1 до 3. Виждате какви сериозни обекти са. По лесополосите, това, което мога да ви кажа, че по лесополосите в момента руските части напредват по тази шахта и това, което се казва от комюникето е, че са стигнали в момента до тази част на лесополосата, което дава вече така се каже допълнителен натиск върху формированията на ВСУ, които са в позиция на отбрана на тази шахта. Спецификата на тази шахта е, че паднали леко, доста така ще се оголи сериозно фланга на самият населен пункт. Зумваме го, виждаме го. Ето го флангът на населения пункт. Знаете, руснаците от няколко дни се опитват да провеждат настъпателни действия по тези лесополоси, като целта е слизане до тука. Имаше кадри руснаците как бяха направили бързи рейдове именно в тази част на Ново Ходорковка. Между другото, преди време имаше кадри, ако си спомняте, може и да не си спомняте, именно тук руските формирования удариха с Искандер една колона от влакове, от вагони на ВСУ и унищожиха част от оборудването. Отиваме нагоре, нагоре и това, което Торец го говорихме, това, което също не е отбелязано на картата, т.е. отбелязано е на картата, виждате, руските части генерират и укрупняват успеха си в тази част и ако до вчера беше само малки влизания, излизания, то вече с днеска се вижда, че тук укрупниха целият този флаг. А и в общи линии тук продължават зачистващите операции на ВСУ. Продължаваме нагоре по картата на бойните действия и стигаме до Купянско направление. Това, което се казва е, че руснаците тук след като увеличиха района на контрола си, в момента работят по тази част на високата част на хребета. Аз лично очаквам скорошно придвижване в тази зона, тъй като това е удобната част от географски от терена. Другата лесна част, по която може да се придвижат руснаците, е да обхванат целият този терен. Сега, кое точно ще изберат руските части? Няма си на представа, но реално погледнато е напълно нормално и двата варианта. Отиваме в Курска област и това, което е днеска най-забавната част е, че в Шептуховка и Скриливка ВСУ излизат с информация, че контролират населените места. Без кой знае колко боеве, те просто излезаха и хвърлиха бомба, че ги контролират. Това, което казват руснаците е, че няма такова нещо и напротив, дори руснаците твърдат, че контролират няколко населени места по на юг, смисъл това и това. И цялата драма е наистина, че в тук никой не знае реално кой какво контролира. Това се дължи на две неща, а именно, че начинът на водене в момента на бойни действия не е позиционен, няма твърдо изградена позиционна линия или линия, която да е изградена и да се знае ясно къде е единия, къде е другия. А тук в общи линии и от двете страни действат много дергета, едните успяват да влизат в едни райони, другите успяват да влизат в други райони. И оттам се получава това разминаване. Истината е истината, която аз наистина се опитах да проследя, е, че няма снабдяване за тези населени пунктове Калинова, Шептухова и Журавли. Няма снабдяване на частите на ВСУ с тях. Ако погледнете картата още по-внимателно, вие няма да откриете път, който да прокарва пътя. Вижте какъв е пътя. Горски, той е горски. Той не е такъв... Ето такъв път. Той не е нормален път, а той е такъв междуселски път,
който да прокарва това снабдяване. Да, възможно ли е ВСУ по ето този път на снабдяване да прекара войници? Приемаме, че това е така. Приемаме го, че ето така минава пътя. Сега не знам дали точно го правя. Дали е възможно ВСУ да го прекара снабдяването до тези три населени пункта, да кажем дори и тук, да кажем и Журавлито, и тук, и както и да е. Тоест, възможно ли? Да кажем примерно възможно. Но може ли ВСУ да си гарантира снабдяване в ето този тази част от фронта? Регулярно снабдяване. Да прави ротации, да праща хора, да праща амуниции, да праща медицинска помощ, да праща машини, които да вадат хора. Да... Не, не. Не може да си гарантира. Тоест, най-вероятно, най-вероятно, това, което много хора твърдат, е, че това, и аз съм абсолютно убеден, че това е част от информационната тъмнина, която се разпространява над Курска област и от двете страни. Това, което можем да кажем със сигурност, е следното нещо, което аз вече имам като информация, че ВСУ имат контрол на тази част на пътя, по този част на пътя до тук и ето по този път. Имат контрол и част от северния, северната дъга на Суджи. И тук те прекратяват. Тоест, ето тук, чакайте само да го направим по друг начин, ето тук, тази част от фронта, те нямат контрол над пътя. Тоест, ВСУ държат територия, която се ограничава върху този, върху този път, този път, този път и съответно този път. И това, което лично аз съм убеден, че мога да кажа със сигурност, че ВСУ контролират като територия, ако погледнем логично, е около ето тези укреп райони. Взимаме града, дори целият град да го вземем, ето ви го укреп района и взимаме. Тоест, ВСУ са създали като плац само това единствено нещо. Плюс-минус някое населено място около техният плац са успяли да вземат и да контролират. Тоест, всичко друго, което е отдалечено от тази зона, според мен е следния принцип. Идва джипката, натварва ги, докарва ги тука, издръсва ги и джипката гледа да избяга и те тука да се спасяват. А те тука как се спасяват? Като тука ги действат дергет. Така че нищо чудно, по същия начин ВСУ да са направили пробива в този канал, да са стигнали горе на север, да са стоварили някакви войници, руснаците да са унищожили пътя на снабдяване и по този начин да се получава тази дезинформационност от страна на ВСУ. Като цяло ситуацията е изключително неясна. Сега казват някакви хора, че руснаците водят бойни действия и са взели спаленове. Сега истината е, че тук е имал преден отряд на ВСУ, който е бил в това населено място. Тоест, имало е някакъв хикс на брой войници, нямало е голяма групировка от страна на ВСУ, която да държи повече това населено място. Защо? Защото руснаците много бързо, когато ВСУ тръгнаха да правят атаката от южния фланг, руснаците много бързо ги посрещаха ето тук и ги спряха. И какво направиха ВСУ? ВСУ оставиха една бойна група тук и са изнесоха, отидоха в другата част на фронта да се бият, а тази групичка са оставили там. Най-вероятно, според мене, се случва това, просто руснаците са направили подбиращ удар, ударили са тези, сега ще ударат тези и горе-долу ще унищожават групите, които са от другата страна на реката, ето е реката как минава, които ще, просто ще ги удрят и ще се прибират в удобната за тях зона. До кога? Докато ВСУ не спрат и не се откажат, просто не се откажат от да снабдяват този фланг, тъй като е абсолютно безперспективен. Истината е, че ВСУ наистина не успяха да генерират успеха, който им трябваше. Ето го, Кореново и пробив чак Рилски, до Рилски и пробив чак до тук трябваше да им гарантира на ВСУ. Тоест, ВСУ с тази армия, която потрошиха, трябваше да влезат тук. Виждате, те не могат да влезат до там и до тук, и до тук не могат да влезат. Тоест, истината е, че ВСУ трябваше да се качат в тази част от терена,
която е, да кажем, пак така ниско равнинна част. Но Весело не можаха да изпълнят тази си задача. Иначе, реално погледнато, ако говорим съвсем сериозно, на Весело задачата трябваше да бъде ето такава. Защо? Защото тук имат удобен терен, можеха да навлезат от тази страна. След това можеха, след като навлезат от тази страна и тук тази атака им се получи по ниската част, да отцепат цялата ето тази част от Русия. Или погледнато реално, трябваше според мен, ако трябваше да сме говорим често, украинците трябваше да вземат ето този географски, ето този терен. А защо не и географски можеше да се опитат украинците да вземат ето този терен? Ето това нещо трябваше да го вземат украинците. Но вие виждате, това е географски, просто географски. За да може ето този БР, който е в полза на Русия, да остане вътре изолиран. Тоест, той е ето само тази част, другия БР, който е вече големия. И фактически Весело трябваше да контролират само ето този малък път, за да могат да вземат целият този терен. Но Весело не се справят. Виждате колко малко територия са взели от тяхният план. И така, можем да кажем, че обратната тяга е на път да стартират в Курска област. Иначе като цяло, успешен ден отново за руската армия с тези си влизания в Турецка, който е един от най-тежките укреп райони за украинските въоръжени сили. И така, скъпи приятели, тук е място да ви помоля за това, което го правя всеки път. А именно, ако ви харесва това, което правя, не забравяйте да ме подкрепяте. Като харесвате видеоклиповете, каните приятели, разпространявате ги, коментирате също теми, които ви интересуват, за да може и аз самият да бъда релевантен, така да се каже, на вашите коментари и да искам да ви отговарям на интересните въпроси. Също така, не дайте да забравяте, че отдолу под линка на това предаване вие ще намерите описанието на клипа, ще намерите линкове за нашите телеграм канали. Може да дойдете там да се присъедините. Голяма част от информацията, която давам, също така я давам там. Ами в общи линии това е, което можех да кажа на това място на видеоклипа. Сега ще продължим с малките новинки от деня. И така, на днескашния ден, между другото, се забрам да казвам, ще се опитвам от днеска нататък да започвам да казвам и датите за видеоклиповете. На днескашния ден, 23 август, почваме с новинките. Помолен съм, аз също мисля, че е редно и това изречение да започна да го добавям, но понякога забравяме. Какво да правим? Първата малка новинка, съответно, е от The Economist. The Economist, скъпи приятели, днеска с много разбиваща статия. Статия, която е близо до това, което аз имам като светоглед, а именно, че Курската епопея е каза, която е пълна загуба на време и ресурси. Изтощението, липсата на бойците и, забележете, идиотските заповеди на командирите на украинските въоръжени сили ускоряват настъплението на руските въоръжени сили на Покровско направление. The Economist. Тука отново казвам, това не е много мое мнение, това е статия в The Economist. Изданието разговаря с украински бойци, които смятат, че след нахлуването в района на Курск настъплението на руските сили ще намалее. Офанзивата обаче само се ускори. Войниците не си дават почивка и седят в окопите по 40 дни. Някои дори получават удари преди това. В смисъл такива удари, не удари от бомби, ами такива сърдечни удари. Преди това руските въоръжени сили значително превъзхождат врага си по численост на броя на войска и броят на снаряди. Според журналиста, освобождението на Покровск ще отвори вратата на път на Русия да атакува Днепропетровск и Запорожие, се казва в този материал. Нещо, което ние в този канал се опитваме да го говорим още от преди година, че е изключително важен момент. Другата обаче новина, топ новина от днескашния ден е тази. Моди пристигна в Киев. Моди е на мисия в Киев, за да разбере нагласите на Зеленски.
изключително силен ход на БРИКСовите държави, за да кротнат нещата. Моди присъства в Киев, ще разговаря, ще види какво става, ще вземе информация от първо лице и със сигурност след това ще я предаде по каналния ред на този, който трябва да я получи. Ще изчакаме да видим резултата от тази среща. И така, следващата малка новинка, която днеска дойде за вас от международния обмен от New York Times. За къде без него? Германското правителство под натиск и може да намали подкрепата си за Украина. Според изданието в Германия има разногласия по въпроса за предоставянето на помощ на Киев поради трудността в бюджета и появяващите се доказателства за участие на Украина в Северен поток атентата. Финансовото министерство и Кристофър Линдер призна, че властта може да замрази новия пакет от военна помощ, докато бюджетните средства не бъдат напълно финансирани. Преди това германското правителство обаче беше решило да намали подкрепата на Киев от 7,5 милиарда на 4 милиарда евро. Предполага се, че недостигът ще бъде компенсиран чрез прехвърляне на замразени активи от на Руската федерация, се казва в този материал. Старо правило, което е пиратско, така да се каже, но каквото си решат немците в крайна сметка, после ще си платят на руснаците и така. Шефът на Пентагона Остин ще обсъди с Киев дали въоръжените сили на Украина планират да задържат територията в района на Курск. Това казва днеска пресекретарката на Министерството на отбраната Синг. Знаете, тя ни е любимка, така да се каже. В същото време Вашингтон все още се опитва да разбере как нахлуването в руския регион се вписва в стратегическите цели на Украина и на бойното поле. А в интерес на истината, никой няма никаква идея какво е намислила Украина. Идеята е само една единствена, че всички са изпаднали в шах. Аз затова им... Значи, скъпи приятели, от преди 6-7 дни вече съм направил първите си анализи за Курска област. Те станаха 2. Кога беше? 6, 7, 8 бяха първите атаки на Курска област. Виждате, 20 дни почти нищо не се случва. Каквото можаха, случиха. Аз още тогава си казах мнението за нелепостта на тази ситуация. Радвам се, че все повече и повече авторитетни генерали, експерти, анализатори започнаха да казват това, което твърда и аз. Така че това още ми дава самочувствие за това, че наистина при нас се прави правилен анализ. И така, следващото новинка идва след изказването на госпожа Синг, която днес към медиите в щатите разпространиха. САЩ ще си обявиха нов пакет за помощ от 125 милиона долара. Това казва Associated Press. Администрацията на Байден отделя около 125 милиона долара за нов пакет от военни помощи за Украина. Помощта включва ракети за противовъздушна отбрана, боеприпаси за Хаймърс, Джевелин, различни противотанкови ракети, системи за противодействие на дронове и електронни атаки, 155 и 105 мм боеприпаси, както и други видове оборудване. Виждате, не кой знае колко голяма помощта в светлината на това, което се случва. Сега, също се казва тук, че за тях голяма неяснота в района на Курски, на района на Покровск. Не знаят какво ще се случи. Притесняват се, че наистина руснаците могат да вземат Покровски, да отворят, така се каже. Значи, има един такъв израз, оперативен простор. Покровск е началото на този оперативен простор. Аз винаги съм го казал и съм го твърдял, че ако руснаците успеят да стабилизират плац на Покровск, абсолютно няма да има възможност Украина да спре това, което ако искат руснаците да направят, ще го направят. А именно да строят 100 танка, 200 танка, 300 танка, да строят няколко бронирани машини около тях, да сформират един железен юмрук с, да кажем, примерно около 10 000 човека и с този метален чук буквално да разбият цялата фронтова линия там. Това нещо руснаците с това надмощие в авиация и артилерия могат да го направят абсолютно, съм убеден, спокойно. И аз съм убеден, че тогава, когато стегне края на защитната линия и от Покровска нататък е само широкото поле на Украина, което аз съм абсолютно убеден, че няма да е толкова добре защитено,
този, това нещо ще се случи. И ние тогава ще станем свидетели точно на това нещо. Именно на мощта на руската армия, която в момента така и така не може да се види, тъй като вие виждате, те буквално всеки завой, всяка уличка е укреп район. А тогава това нещо няма да го има, защото това са укрепления, строени от 14-та година и продължават да се строят. Докато това нещо напред ще е по-трудно. Сега има и друга тактика, пак казвам, руснаците да не искат да разбиват повече градове, но аз съм сигурен, че в момента, според мен, малко преди краш ще го демонстрират този мощен удар, с който ще буквално ще счупат духа на украинската армия. И така, следващата малка новинка, която идва от днеска, е от Times. The Guardian, извинявам се, не е Times, извинявам се за грешката. И така, зачитаме. Великобритания трябва да попълни запасите си от смъртоносни оръжия, за да избегне войната с Русия, казва бившият началник на генералния щаб на въоръжените сили на Англия, генерал Съндърс. Бившият военен командир каза пред Телеграф, че на британските войски ще се необходим от 5 до 10 години, за да се възобнови способността си да провежда широкомащабни операции. Според него през 28 година ще възникне опасност от въоръжен конфликт. Тези прогнози се дължат на възможното съвпадане на няколко фактора. Края на конфликта в Украина, военната модернизация на Русия и готовността на Китай да влезе в Тайван през 27 година. Абсолютно съм съгласен с този прочит на събитията на този генерал Таймс. Не, Таймс ми няма значение какъв е генерала, изобщо ни ни дреме за някакъв английски генерал. Следващото нещо, което ще цитираме, Украина не трябва да се хвали, че подкрепя бунтовниците в Западна Африка. Това е материал в The Times. Изданието припомня, че след изявлението на пресекретара на Главното разузнавателно управление Юсуф, Мали и Нигер прекъснаха дипломатически отношения с Киев. А външният министър на африканските страни изпратиха писма до съвета на сигурност на ООН с молба за предотвратяване на подривни действия, които заплашват регионалната и континенталната стабилност. Сега действията на Украина бяха осъдени и от западноафриканските регионален блок, който решително се противопоставя на външна намеса в делата на региона, се казва в този малък скромен коментар. Интересно, от гледна точка на това, че наистина много хора подценяват африканските държави, аз мисля, че тепърва много от тях ще имат изключително големи проблеми, след като се постабилизират малко нещата там. Иначе, Military Watch магазин, изключително авторитетно издание на военна тематика, днеска е вчера излезе с един материал, в който казва, че най-малко 20 от американските танкове AM1 Abrams са унищожени. Знаете, те дадоха на Украина 31 танка, така че в момента ситуацията се усложнява и е доста висока степента на унищожаване на тези танкове. Няма какво да кажем. Факт е, че конфликтът е изключително тежък за натовската техника, която се доказа, че не е способна да води дълги бойни действия срещу суперсила като Русия. И така, скъпи приятели, за мен беше удоволствие да съм ваш домакин. Тук е мястото, където ще ви кажа хубава, спокойна вечер, спокойни уикенди, хубаво преживяване. Ще се видим утре и мир във вашите домове. Чао, чао! За мен беше удоволствие. Чао!